Исак, от колко време не си играл? От 23 май 2021 година. Почти две години клин съм чат, макар че скоро сънувах, че игра в Binding of Isaac. Защо сънуваш, че играеш? Защото ти не знаеш какво е в рамките на 6 години това да ти е safe space ежедневието, разбираш ли ти? Имаш... Всеки ден играех в дейлито, имам един час в деня, отделен специално за Binding of Isaac, съсредоточен съм, сядам, убивам го или то ме убива и продължавам с деня си. Всеки ден. Да, така рутина ми беше и просто накрая не издържах. Това звучи като self-harm, не като... Не, напротив. Аз много... Comfort space. Не. Да, първо аз бях много госо на Binding of Isaac. Много госо. И второ, аз съм сигурен, че дори сега да седна да играя, пак ще играя добре. Без да съм пипал от сумата и време, разбира. Даже трябва да си го направя този експеримент. Да видя muscle memory-то след 3000 часа и 2 години. Айде, на втория рожден ден ще го направим, на 23 май, живот и здраве. Ще седна да поиграя малко Binding of Isaac. Ще релапснеш. Може да.